и живот и здраве в следващия мандат, до края на мандата, ще бъде изградена магистрала Хемус, което ще даде шанси и на, като цяло на бизнеса. Ще пак всеки отива да инвестира там, където има пътища. Дори някой с насмешка казва, че асфалт не се яде. За нас, за БСП, за България, трябва да престане асфалта да върви пред държавата. Основната ми мотивация е политическата нестабилност и мнението на хората, които в нашите срещи показват, че искат промяна. Усетихме енергията за промяна на бъдещето управление. Пътя, по който сме поели, е правилен. Резултатите го показват последните две години. Така че, за да продължим напред, за да продължим да направим държавата си по-добро място за живеене. А що се отнася до нашия Добруджански регион, нека народните представители, които ще бъдат избрани днес, да направят всичко възможно, да дадат всичко от себе си, Добруджанския край да се превърне в едно по-добро място за живеене. Добруджа има нужда от силен социален глас в парламента. Да има повече почтени и достойни хора в бъдещото народно събрание и да направим така, че по някакъв начин Добрич и Добруджа отново да се върнат на картата в България. Успях, нали, да измоля премиера, все пак нямаме вина за загубата, нали, в Добрич. Нали. Загубихме Добрич, областния град, загубихме вече като цяло, имахме напрежение, нали, след като загубихме изборите за кмет. Борисов не искаше в първи момент, нали, да чуе за този цикъл, но все пак мина време и молбата, която беше отправена към него, той все пак по някакъв начин ни даде шанс. Да изберем онези представители, които ще отговарят на желанието на по-голяма част от българския народ, но онези, които живеят тук, плащат си данъците тук и имат желание да останат и да продължат да работят в България. Ще визирам кампанията 2013 година, когато ние направихме предложение, което и до ден днешен отстояваме, а именно на територията на областния град да бъде изградено висше училище за аграрни науки. Продължаваме да поддържаме тази наша идея и работим активно по нея. Приоритет, който е за цяла България, не само на местно ниво, образованието. Трябва да се образува младеща, да имаме умни, образовани, добре квалифицирани млади хора, които да работят в бизнеса, в икономиката, за да се развива България. Аз ще празнувам двоен празник на 26-ти. Победата на БСП и рождения ден на моя син. Победа, другая! Кога ще се върнат децата ни? Моят отговор за връщането на децата е като си оправим държавата и да всякъде им кажа, че ние трябва да я оправим, че няма Господ сигурно да ни я оправи нито някой отвънка. Ако ние не се хванем българите, да прекратим с острата конфронтация и отричането на всичко направено от предишните, трудно можем да оправим държавата си. А оправим ли я, ще се върнат и децата ни.